доктор Анджела Бареката днеска е заради всички нас тук в България. Специално е поканена от мен, защото аз се запознах с нея преди 10 години. Извинявайте. Емоционално. Pure io. Защото майка е много зле със здравето, но... Io non so che dici, quindi... Ho detto che sei qua perché sono invitato per mia madre. Ah, ok. Ma non è facile parlare. Ok. Ci vuole una luce. Guarda, faccio parlare nel bulgaro per favorire. Ci vuole un applauso. Comunque lei va avanti con le malattie e con le cose e io stavo là finché un giorno ho conosciuto la dottoressa, però non sono riuscita subito a captare quanto era importante lei. Purtroppo dopo 10 anni, tornando in Italia, la incontro di nuovo e praticamente è uscito un mondo nuovo per me, per la salute, che noi possiamo fare tutto da soli, grazie ai piccoli accorgimenti. E quindi per questo siamo qua, perché volevo far conoscere più gente possibile in Bulgaria quello che ho visto io in Italia. Magari cercando di aiutare a mia madre posso aiutare a tanta altra gente che magari ha bisogno di essere aiutata, che non sa dove, perché spesso i dottori vai lì e ti danno le pasticche e ti dicono questa malattia è nuova, non la conosciamo e quindi curiamo con le medicine di un'altra malattia. Adesso traduco in bulgaro. Моят живот започна с това, че исках да уча масаж и да помагам на майка, но за съжаление дълги години бях в Италия, майка продължаваше тук да е зле и аз съм там да работя. Докато те познавам от преди 10 години, от преди 2010, значи 14 години вече, може и повече да са, вече не си спомням, но тогава не бях разбрала всичко това, което тя ми казваше, защото бях много малка, може би съсредоточена в други неща. И сега това лято, като бях отново в Италия, се срещнах отново с нея и отново говорейки открих много неща, които тогава не съм обърнала внимание, много новости, които вече има. За мен тя е много важен човек, защото е доктор, който се опитва да лекува с алтернативна медицина, не само с хапчета. Много болести има в момента нови, които хората, когато отидат на лекар, лекаря казва, хапчетата са за другата болест, обаче ние сега лекуваме, докато открием тази болест с тези хапчета. На мен се е случило в Италия, да имам клиенти за масажи, които лекуваха треперения на тялото, които не беше Паркинсон, някаква друга нова болест беше и те им даваха хапчета. Или самия клиент е решил, самия мой познат казва, аз си взимам хапчета за Паркинсон и така трепера по-малко. Но не е Паркинсон неговото, което имаше този човек, той си почина вече на отдавна, както и не. Закривам моята скоба за моя живот, разказах ви. Вие сте всички хора близки до мен. Това е първа презентация, която правя, надявам се да има и други, без такива емоции. И давам думата на доктор Angela Bareka. Grazie. Allora, la cosa importante, noi faremo delle slide, però io vorrei che ci fosse una comunicazione diretta con le persone che mi facessero dopo delle domande. Spiego prima che cos'è questa tecnologia e perché io l'ho abbracciata. Искам да ви кажа, че това, което казвам, искам после да ми задавате и въпроси, защото това е нещо ново, технология нова, която аз научих и прегърна с цялата си обич, просто реших, че е много важна за всички нас. Така че искам да ми задавате после въпроси. Първо ще ви обясня. L'ho abbracciata per un problema personale nel 2009. В 2009 ми се случи нещо лично на мен и заради това, научавайки за този вид устройство, медицинско, да ползвам аз, започнах да работя с това нещо. Già nel 2001 noi all'Università La Sapienza di Roma, в университета La Sapienza, Римския университет, che è un'università molto importante a livello mondiale, един университет, който е много важен на световно ниво, con diversi professionisti fisici, medici, abbiamo portato a conoscenza la medicina cosiddetta non convenzionale. С различни мои колеги, физици и доктори, започнахме да показваме алтернативната в кавички, другата медицина.
E in quella occasione noi abbiamo avuto la fortuna di conoscere questo gruppo tedesco. И по този начин се запознахме с тази група, немска група, която се измисли този оборот. Ok. Io in quel periodo avevo un problema molto importante di salute. В този период аз имах много важен проблем на здравето. A livello dell'utero, ovaie, e per la medicina ufficiale non avevo grandi possibilità. Имах проблеми на яйчниците и матката. И според медицината аз нямах никакви възможности да се излекувам. Perché nella mia famiglia hanno tutti avuto il tumore. Защото в моето семейство всички са имали тумор. E quindi io dovevo avere il tumore. Така че според науката и медицината аз трябваше да имам аз тумор. Ho avuto problemi importanti, sono svenuta, sono quasi morta. Имах много голям проблем, препаднах, бях почти умряла. In quell'occasione, nell'ambito dell'università, ho conosciuto il gruppo tedesco. И точно тогава, в този момент в университета, се запознахме с тази група, с тази немска група. E ho iniziato a curarmi И con започнах questa да се лекувам tecnologia. с тази техника, това устройство. E non sono morta. И не съм мъртва. Ето ме, тук съм. Quindi ho abbracciato questa medicina quantistica Затова по този начин приех и прегърнах много с голямо обятие тази квантова медицина. e faccio convegni in tutta Italia e adesso anche qui da voi, И da 2010. от 2010 правя събития в Италия, различни конгреси. И сега за първи път и при вас. Infatti in Italia, in Francia, Germania, America, Australia, Всички тези страни, които Малайзия. Малайзия, Германия, Австрия, Австралия, Италия, Америка soprattutto. Америка, най-много в Америка работим. Esatto. E questa tecnologia è all'avanguardia. Този вид технология е много добре приета от всичките хора, в напреднал стадий, може да се каже. Anche perché l'inventore è un fisico, Защото този професор, който е измислил това устройство, professor професор, Gerhard Fischer tedesco, е немец, доктор Фишер. Fischer, fisico, ha sviluppato questa tecnologia 40 anni fa. Той е открил този вид устройство и по този вид да се лекуваме преди 40 години. E quindi l'ha diffusa in tutto il mondo. И по този начин се опитал да покаже на целия свят. Ora iniziamo con le slide e spiego perché noi dobbiamo rispettare il nostro corpo. И сега ще ви покажа няколко слайд, за да ви обясня защо трябва да уважаваме нашето си тяло. Perché noi siamo una macchina biologica quando nasciamo perfetta. Ние сме една машина, биологична, натурална машина, която ние се раждаме и сме абсолютно перфектни. Tutto quello che ci accade dopo dipende da noi molto spesso, il 90%. Всичко, което се случва след това с нашето тяло, сме си ние виновни. 90% от случаите сме си ние виновни за нашето здраве. Perché noi siamo fatti del cibo che mangiamo, dell'aria che respiriamo. Ние сме направени от това, което ядем, от това, което дишаме. Esatto. E se questo non è fatto bene, И ако това не е добре, noi possiamo attivare dei geni non buoni per noi. ако ние не едем, не дишаме и не пием вода, виждам, че писано не пием вода, затова ви давам водичка. Орлинчо, може да минеш да наливаш постоянно водичка на хората, има туалет на близо, няма да се притеснявате, пийте, много е важно, по този начин ще приемете и повече информация. Дадете да берете, Riempio, esatto, l'acqua è la cosa più importante. Да си изведя на затова по този начин някой път, когато ние не сме яли добре, не сме спали, стреса и всичко, което ни води да се събудят тези гени в нас, които не са здрави за нас. Тоест болестите започват. E infatti oggi si parla di epigenetica. Затова днес говорим за епигенетика. Sì. Епигенетика, аз не знам какво ли е. Vuol dire epi significa fuori,
della genetica, Ah. l'esterno, le cose esterne che incidono sulla nostra salute. За това говорим епигенетика, значи ми обяснява, че извън нашата генетика, значи Quindi неща, които действат cibo, върху нас отвън. cibo, stress, Храна, respiro, стрес, това, което дишаме, нали, incide su tutto quello che è fuori incide su di noi. всичко това действа на нашия организъм. Quindi noi siamo gli artefici della nostra salute. Така че ние сме виновни абсолютно за нашето здраве. Quindi tutto quello che è fuori di noi Всичко това, è un което е извън piacere нас, dovrebbe essere un piacere per il nostro corpo. всичко това, което е около нас, би трябвало да е нашето удоволствие. И тук виждате пътувания, смеене, музика, Viaggiare, добри viaggi, спомени, allegria. да, танцуване, погалване, даже и гимнастика. Esatto. И всичко това, това всичко са вибрации около нас. E mente e corpo sono uniti. Vuoi che giro? И трябва да знаете, Фото. че мисълта и тялото са свързани. Мисълта или душата ни. Perché noi siamo in pratica un campo magnetico, il nostro corpo è un campo magnetico. Защото нашето тяло е магнитен терен, магнитно поле. Ogni cellula ha il suo campo magnetico, la sua energia. Всяка клетка в нашето тяло има енергия, нейна си енергия. E noi vibriamo a 8 Hz. И ние, нашите клетки, вибрират на 8 Херца, Che è la vibrazione della Terra, la frequenza della Terra. даже самата планета вибрира на 8 Херца. Ed è l'atmosfera della Terra. И атмосферата на Земята е Se вибрира non на ci този начин. fosse questa ionosfera, Ако не беше ионосферата, noi non potremmo vivere su questo няма да можем да живеем тук, pianeta. на тази Земя. Noi siamo in risonanza con l'energia della Terra. Ние трябва постоянно да има резонанс между нас и външния въздух и всичко това, което казахме. Трябва постоянно да вибрираме на едни определени чистоти, за да може да е всичко цяло, да няма прекратяване. Не знам как да го обясня, аз допълвам някои неща, защото си давам сметка, че може би, когато чуваме за първи път някои неща, не успяваме да хванем всичко. Задавайте после въпроси, моля ви се. Ако не, моля ви да фари були домани. Sì, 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 certo, perché se questa frequenza non è in sintonia, ci possiamo avere dei problemi neurovegetativi. Ако тези вибрации не са в синхрон между външни и наши вибрации, започва Sì, in risonanza con il nostro sistema neurovegetativo. невровегетативна... Sì, sistema nostro. Quindi stress, ansia, Ако вибрациите не са ни заедно с планетата и наши, не са еднакви, започва стреса, започва... не вибрираме добре. e questa cosa è stata scoperta nel 1952. И това го 70 anni открил fa. този доктор 70 Шуман anni. физика през 1952 година. Quindi il nostro sistema fisico si esprime in termini di bioelettricità. Значи нашето тяло, физическото ни тяло се измерва в Elettricità. Frequenza, energia. Биоток. Помагай? То е биоелектричество. Биоелектричество, да. Ok. Vabbè, che lei siccome è capisce allora Ah, ok. mi aiuta un attimo. Quindi ogni cellula, che poi sono 2 cellule, 3 cellule che costruiscono un organo, un sistema, ha la sua frequenza. Така че всяка клетка, която започва да вибрира, на нея има друга клетка и трета клетка правят органа, така и цялата ни система и системите в тялото ни трябва да вибрират по един и същи начин. Quindi se questo non accade in domani modo si è fisiologico, По физиологичен начин succedono le malattie. започваме да се разболяваме. Poi spieghiamo dopo come la struttura, adesso facciamo un po' После ще ви di... обясна малко повече. Само да приключим Sì. тук с слайд. Quindi noi siamo solo degli osservatori della nostra vita? Non Според possiamo вас- fare niente per noi? Според вас ние само гледаме отстрани нашия живот, никога не може да направим нищо. Според вас не е така. Perché ci vogliamo bene. Защото ние се обичаме. Ние искаме да Quindi- сме добре.
non siamo dei semplici osservatori, Така че не сме само отстрани някакви Зрители. зрители към нашето си ma тяло. possiamo modificare la realtà, Но можем да променим реалността. perché la vita Защото живота è un'interazione fra frequenze e materia. Защото живота е отношение между вибрация Grazie. и материя. И материя. Ok. Perché in effetti noi viviamo in un entanglement quantistico, in un intreccio quantistico. Adesso te lo Защото spiego che къде cos'è. да, сега ще ви обясня, защото и за мен е малко трудна тази дума entanglement. Ние живеем в това оплитане, квантово оплитане. Avete mai sentito parlare della farfalla che batte le ali da questa parte del mondo Чували e ли può сте scatenare un uragano dall'altra parte? Чували сте някога, че може от едната страна на света да е някаква пеперутка да си маха с перцата и да създаде по този начин ураган от другата страна на планетата? Ефекта на A пеперудата parte, е това. a parte questo fatto che Ефекта на пеперудата се Sì. казва. Sì, Ok. c'è effetto della esatto, farfalla. della farfalla. Però a parte questo fatto che sembra filosofico, emozionale, bellissimo, ci sono dei dati scientifici dove una piastrina che ci sono delle cellule dentro viene separata e fanno due piastrine. Spiega questo perché se no è difficile. Sotto il microscopio una piastra dove ci sono delle cellule ematiche. Даваме пример сега, за да обясни по-лесно, за да се разбере по-лесно. Под микроскоп слагаме една молекула. Viene divisa, Разделяме я. una di qua, Едната Една насам, là. едната натам. ok? A distanza di chilometri. На разстояние, на километри разстояние ги сносим, ги Si разделяме. lavora su questa, Работим върху едната, le cellule reagiscono, клетката реагира, hanno una reazione dall'altra parte senza che nessuno abbia mai toccato questa. C'è la stessa reazione. от другата страна, без никой да е правил нищо към клетката в другата Perché страна, тя derivano- започва да реагира по същия Derivano начин. dalle stesse cellule Защото идват от една и съща клетка. e si chiama effetto quantistico. И това е ефекта квантов ефект. Quante volte abbiamo pensato ad un amico che non Колко vediamo пъти- da tanto tempo, facciamo Колко пъти esempi се е semplici. случвало да мислиш за някой приятел и той ти се обажда. E quello di telefono. И той се обажда. O pensi ad una persona che non c'è più Или мислиш за някой човек, който вече го няма e te la sogni. и го сънуваш. E ti dà, siamo connessi anche con altri mondi, non Ние siamo сме solo qua. свързани Noi. с други светове. Noi Не само siamo тук. universali. Ние сме универсални. Ние сме енергия. Quindi la salute può essere ristabilita Така че нашето здраве можем да предотвратим всичките проблеми, Non да се solo. държим здраво. non solo con le cose materiali, i farmaci, la terapia, eccetera, Не само с материалните неща, като лекарства и различни терапии, ma soprattutto riportando le nostre frequenze che per la patologia si sono modificate трябва да докараме, да доведем нашето тяло отново да вибрира по този начин, както трябва да е здраво, защото при болести има дисбаланс. con delle frequenze giuste, idonee a quella patologia. Така че трябва да караме да вибрира нашето тяло, вибрацията, която го кара да е здраво, в състоянието на здраво тяло. Quindi abbiamo una visione diversa della malattia, non è soltanto meccanicistica, non Така è че по soltanto този di начин ние cose виждаме materiali, болестта не само като материално, ma è una disregolazione a livello della cellula. но ние виждаме като болестта, виждаме все едно, че нашата клетка не работи по начина, по който трябва да работи. Quindi noi diamo energia dove Даваме manca. енергия, където няма енергия. Una cosa vorrei precisare, che tutto quello che sto dicendo, perché l'ho vissuto anche sui miei pazienti, Всичко това, което ви разказваме, защото съм го усетила и видяла върху моите пациенти. non è solo teoria. Не е само теория. Io sono calabrese, Аз съм от Калабрия, Южна Италия и там съм quindi много... tosta. Devo prima capire e poi parlo. Трябва първо да разбера, за да обясна.
Не съм от тия, които така говорят без да разсъждават. Ok, quindi noi abbiamo tante cose da cui difenderci, perché la vita moderna è caotica. Така че ние Magari qua in имаме, Bulgaria no, ma dove? може би тук не е толкова хаотичен живота, но в Италия да. И ние имаме да се защитаваме от много неща в момента, от модерния живот, от модерния свят. La plastica, lo smog, lo Пластмасата, stress. мръсния въздух, стреса. Quindi siamo come si chiamano? Degli strumenti, ma dobbiamo avere un direttore d'orchestra Ние сме importante. като много инструменти, като един Nosotros оркестър, così. но ни трябва диригент, който да показва кой кога да свири. Quindi l'orchestra, il nostro corpo deve essere nelle mani giuste per poter suonare, per avere un direttore d'orchestra, per avere la salute. Така че нашето тяло трябва да свири постоянно по този начин ние да сме добре. Но ние сме ние сме диригента на оркестъра. Allora, questa è un'immagine bellissima, perché ogni cellula Защото всяка клетка, di cui il nostro corpo è composto, e noi siamo composti da 10 miliardi di cellule. всяка клетка в нашето тяло, ние имаме 10 милиарда, колко 10 miliardi, 10 милиарда, 10.000 miliardi. 10 хиляди милиарди в нашето тяло имаме като клетки. Ok. E queste cellule per vivere, per darci la vita, si devono coordinare come l'orchestra. tra Всички di loro. тези клетки, за да ни дадат добър живот, те трябва да се разберат между тях си, да вибрират по един и същи начин, да работят добре, за да сме здрави. Come un codice. Както Ognuno ha un codice. всеки има все едно, че всеки има един код, на който трябва да... E questo codice In che senso? sono i biofotoni, И този che код е funzionano tramite i biofotoni. всички, Sono frequenze molto basse, molto всички ние piccole работим ma чрез intense биофотони. del corpo. Тези биофотони са много ниска вибрация, чистота и ние трябва да работим на тази чистота, за да сме добре. Хармония. Ti dice così ci puoi Тъй като е? Хармония. Да, Да хармонизира. Sì. Questi, scusa, 100.000 miliardi di cellule, 100.000. 100 хиляди милиарда. 100.000 miliardi di cellule. Che sono assemblate Всички тези клетки са свързани in 1014 cellule diverse. в 1014 cellule diverse. 1014 клетки различни в нашето тяло имаме. Quelle cardiache, quello dello stomaco, Да, quella della клетката за pelle. стомаха, клетката на сърцето, всички тези клетки в нашето тяло са 1014 вида. Като клетка, като вид. А в цялото тяло са 100 хиляди милиарда. E questa energia li mette in comunicazione fra di loro e questa piccola energia si chiamano quanti. Тази енергия, която свързва всички тези клетки, се нарича кванти. Квантова енергия. Quanto di energia? Una frazione piccolissima. Allora, è difficile spiegarlo. Considera che l'energia che abbiamo qui è infinita in questa stanza, perché ognuno di noi emette la sua energia. Смятайте, че тук в момента всеки има неговата енергия. И ние имаме в момента, няма край нашата енергия. Esatto. Considera che anche quello che noi non vediamo esiste. Даже това, което не виждаме, съществува. Esiste perché noi abbiamo un campo visivo molto limitato. Защото имаме това, което виждаме, много мъничко се вижда от нашите очи. Quindi non vediamo quello che c'è al di là di questo campo visivo. Така че ние не виждаме извън нашия камpo visivo, нашето полезрение. Ok. Quindi anche questo, per esempio, fra me e la signora che è molto simpatica, capisci l'italiano? Sì, sì. Sembra che ci sia vuoto. Ето, между мен и госпожа Non c'è niente Джорджет, fra me e lei. все едно, C'è че qualche няма cosa. нищо между мен и нея, но има, ние не го За виждаме. симпатия. Sì, brava. La simpatia, questa è già un'energia. Ето, симпатичността е една енергия пак. Il vuoto non esiste. Няма празно. In questo che noi non vediamo Това, c'è че не energia, виждаме, не значи, че няма. Има енергия. ma solo che noi non riusciamo a vedere. E quello che non vediamo non c'è. E И invece мислим, non че è това, così. което не виждаме, го няма. А то съществува. Questa teoria quantistica, come vedete, è nata nel Max Planck è nato qui,
questo periodo e lui ha avuto il premio Nobel per la fisica nel 1918. Ето този Макс Планк, например, е роден през 1858 година, но през 1918, представете си повече от 100 години, той е получил Нобел за физика. E quindi è una cosa reale. Така че е нещо, което е реално съществува. E il professore che ha inventato questo adesso ha 82 anni Професор, който е измислил всичко това, в момента е на 82 години e l'ha inventata 40 anni fa. и го е измислил преди 40 години. Професор, който е измислил това устройство. E lui ha avuto un ictus. Професор, който е измислил това устройство, което е 40 измислил години. микробите, е имал инсулт преди Ed è rimasto su una sedia a rotelle. и е останал върху инвалиден стол. Cioè, e si è curato con questi campi magnetici. И е започнал да се лекува с точно този вид магнитни полета. Adesso ha 80 anni ma sembra più giovane di me. Сега вече е на 82 години, но изглежда по-млад от мен. Perché per 40 anni si è curato con queste Защото qualsiasi всички cosa. години е лекувал каквото и да е с тези магнитни полета, които той е... Какво? Ходили. Да, ходи. Sta camminando questo professore. Sì. È un freddo, va a 3000. Da Постоянно sempre. е в движение този Sì. професор. Не е на инвалиден Lui стол. vive sul lago di Costanza Живее в e ancora Италия inventa cose. и още продължава да измисля неща, да открива нови неща. Forse ce l'ho l'immagine sua, poi ve la faccio vedere. Perché spieghi quando per inventare come ha fatto due squadre tra fisici Sì. e medici. Lui quando era sulla sedia a rotelle Когато той беше на инвалиден стол, ha messo insieme lui, il fisico, събра физици, fisici, medici dell'Università di Graz in Austria и други лекари от университета на Австрия e medici orientali, и други, medici che facevano agopuntura. и други лекари, които са от китайци, no? Да. Са на чинези, Sì, orientali. orientali di solito, sì, Da, cinesi, cioè- giapponesi poi. И други лекари, които са от Източна медицина. източната медицина. Esatto, li ha messi tutti insieme, ha creato un team Всички тези лекари ги е събрал и създал e i primi хора. campi magnetici l'ha utilizzato su di lui. И това, което измислят всичките доктори заедно, първият това магнитно поле го пробва върху себе си. Всичко това го прави за себе си, защото не иска да стои на инвалиден стол този доктор. Oggi si parla anche del nostro DNA Днес се говори за нашото che è dentro la nostra cellula, ДНК-то, нашото ДНК, което е в нашата клетка. da cui dipendono tante nostre cose, tanta nostra salute, tante patologie, l'eredità dei nostri genitori. И това ДНК, от него много зависят наши болести и други подробности, които имаме при живота си като Ed è проблеми. stato visto che anche il DNA ha la sua frequenza. И са разбрали, че и даже нашето ДНК има някакви вибрации. И то има енергия. E non ci deve come dice, stupire И не трябва да се очудваме, se parliamo di frequenze, ако говорим за вибрации, perché per esempio il cuore защото сърцето ни, ha una frequenza 100 volte più potente del cervello. защото нашето сърце вибрира 100 пъти повече, отколкото нашия мозък. E questo è stato scoperto nel 1972. И това го открива друг Кохе, казва доктора. Il nostro От cuore, 1972 година го открива. se io mi metto qui, Ако аз застана тук, se io sono una persona corretta, amorevole, pulita, il Io mio sì. campo magnetico va a finire da una parte dall'altra. Così. ако аз заставам тук и съм човек, който е чист, моето магнетично поле стига много надалеч от мен. Figurati il campo magnetico di tutte queste persone bellissime. Представете си всичкото магнетично поле и вашето, което е тук какво става. Riempiamo tutto il palazzo. Запълваме цялата сграда с нашата енергия в момента. Noi siamo questi. Ние сме това. Енергия. Io sto vivo. Infatti non ci dobbiamo stupire quando si parla del campo magnetico del cuore, perché noi lo misuriamo questo campo magnetico. Защото така или иначе нашето сърце, когато говорим, че нашето сърце има магнетично поле, In medicina si parla di elettrocardiogramma. електрокардиограмата е точно това. Che cosa misura l'elettrocardiogramma? Какво мери електрокардиограмата? Il campo magnetico del cuore.
магнитното поле на сърцето. Elettroencefalogramma. Или La stessa cosa. електроенцефалограма, това, което се прави на мозъка. Същото. Elettromiografia, il campo magnetico dei muscoli e dei neuroni. Se non c'è corrente, il cervello non può comunicare col piede e dirgli alzati. Come fa a dirgli con una frazione di secondo? Alzo il braccio. Manco l'ho pensato, già alzo il braccio. Ако Че нашия мозък няма енергия, тя un'intuizione. не комуникира с нашето тяло, не ти казва вдигни си главата, ръката, вдигни си кръка. C'è un'induzione. Cioè io manco penso già mi muovo. Аз без да мисля, Se faccio una вече се passeggiata преместила già cammino. Ето, без да мисля, казвам на мозъка, C'ha la да мисли, linea, c'ha да се corrente. преместа, а в същото време правя крачки. Да не би да имам ток. Няма ток. Quindi, che gli ho mandato il messaggino WhatsApp Да не съм му изпратила съобщение на мозъка, сега трябва да направя 2 крачки. di С около scusare ma è sospettato. Извинявайте, ме се тъпих малко. Ok, quindi tutte queste cose sono valutabili grazie al nostro campo magnetico. Всичко това успяваме да измерим благодарение на нашето магнитно поле. Quindi le nostre cellule Така че нашите клетки comunicano con un linguaggio biochimico комуникират между тях си с един език биохимичен, както се нарича, ma pensano e informano il corpo con un campo elettromagnetico. обаче мислят и правят да съществува тялото с електромагнитно поле. Cioè biochimica, Има campo биохимика. elettromagnetico, salute. От една страна имаме биохимиката, от другата е магнитното ни поле и по този начин сме здрави, когато двете неща се съединят. Questa è la nostra cellula, la membrana cellulare, Това е мембраната на нашата клетка, dalla quale dipende la nostra salute. и тя е тази, която заради нея на нея трябва да се благодарим, ако нашето здраве е добро. Зависи от нея. Зависи от Ricordatevi нея, да. che noi siamo 100 miliardi di cellule. Както ви казах преди малко, сме 100 хиляди милиарди клетки. E ogni cellula, И questa è la всяка sua клетка membrana. има тази мембрана. E da questa dipende l'entrata del calcio, И от тук зависи дали имаме калций, дали ще влезе в Потасио. клетката, дали ще има del калий, cloro, del Cloro, magnesio. магнезий. Come всичко fanno a това. entrare? del Как cloro така nel влизат corpo? вътре в нашата Noi ci клетка? prendiamo gli integratori, ok, ma se Io non si funziona siamo- la cellula, Ние си взимаме нашите добавки хранителни, обаче ако нашата клетка не работи, те не влизат в клетката тези добавки. assorbiamo lo 0,1% di quello che Нямаме ingeriamo, se non c'è vitalità nel nostro corpo. 0,01% от това, което поемаме като хранителни добавки, ако нашата клетка не работи, ако няма електричество. Considera che noi nasciamo con un differenziale di potenziale di 100 microvolts. Siamo una batteria vivente. Ние се раждаме като една батерия с 100 микроволта. Имаме енергия в цялото си тяло. Andando avanti con l'età, С годините напред, senza avere problemi, даже и да нямаме проблеми, la nostra batteria si scarica, come il нашата cellulare. батерия се изхъбява, както Tu utilizzi il телефона. cellulare, quello si Използваш scarica. телефона, батерията му се изхъбява. Fino ad arrivare sempre di meno e quando arriviamo qui abbiamo delle patologie, perché non abbiamo l'energia. Нашата енергия постоянно се намаля с времето, докато стигне до 20 микроволт и там вече започват болестите. Fisiologicamente, senza malattie. Физиологично е да започнат тези неща, когато стигнем до нашата батерия изхъбена до толкова. Нашата енергия стигне до толкова. Si consuma. Ние постоянно изразходваме. Quindi нашата quando енергия. la batteria del cellulare si consuma, Когато изразходим батерията на GSM, tu che fai? Lo metti in ни, carica. ние го слагаме на зарядно. La stessa cosa facciamo con il nostro corpo. Ci Това е с ricarichiamo. нашето тяло. E la cosa più importante in tutto questo è l'acqua. И всичко това много важно, най-важното е и водата в нашето тяло. E l'acqua ha la proprietà di trasportare le informazioni. Водата е тази, която пренася информацията в тялото. Noi nasciamo che siamo fatti del 90% di acqua. Ние се раждаме, имаме 90% вода в тялото. Andando avanti con l'età, questo 90% diventa 50%. С годините напред, нашето тяло започва да има 50% вода в тялото. Fisiologicamente. Това е физиология. Ma non è la modalità giusta per Но vivere. не е точно за нашето тяло. Не трябва да е така.
Perché se non abbiamo l'acqua, Защото ако нямаме вода, noi non possiamo vivere. не можем да живеем. E se non abbiamo l'acqua, non possiamo portare le informazioni del nostro corpo a tutte le cellule. И ако нямаме вода, не можем да пренесем информацията до всичките наши клетки в тялото ни. Quindi l'acqua deve essere comunque un'acqua buona, ecco perché ci troviamo in sintonia. Водата трябва да е добра, тази вода, която пием, затова и ние сме в Perché se no ci синхрон. avveleniamo, Иначе ще се ci отровим. intossichiamo se non è un'acqua sana. Да, ако не е добра водата, която пием, ние просто се отравяме. Considera che senza l'acqua il cervello non funziona, va in pappa, come si dice in italiano. Без вода нашия мозък започва L'intestino non funziona bene. Нашите дебелото черво и тънките черва не Gli работят. occhi, Очите ни също. se non sono ben idratate, se non abbiamo la quantità di acqua giusta, incominciano ad avere problematiche. Ако нашите очи нямат достатъчно вода, не са хидратирани, ние започваме да имаме проблеми с очите. Questo l'ho detto già. E la cosa importante dell'acqua è che poi elimina le scorie all'esterno, non ci dimentichiamo, anche tramite il sudore. Да, и това, което водата върши, едно, че ни помага да изкарваме токсините и отровите от организма ни, даже чрез потта пак изкарва отрови от организма. Non solo tramite la pipì. Не само чрез уриниране изкарваме мърсоти от организма си. Но водата е важна и за това е важна. До последния момент. От глътката докато елиминираме от тялото. С водата всичките мърсоти. Quindi questa è la cosa più importante che noi abbiamo nel nostro corpo, la membrana cellulare. И за това е много важна нашата мембрана на клетката. Perché dentro la cellula Защото вътре в клетката noi produciamo questa sostanza. в нашата клетка се произвежда аденозин трифосфат. Che è l'energia del nostro corpo. Или по друг начин може да се каже енергията в нашето тяло. Se quello che è prodotto, questa sostanza che è prodotto diciamo dagli zuccheri, da quello che noi mangiamo, da quello che respiriamo, più l'ossigeno, se non si produce, non è sufficiente, si instaurano queste malattie. Ето виждате, АТП е тази енергия на нашата клетка, но тя се произвежда от захар и от кислород. И ако тези неща не са заедно, добре не работят, няма енергия, започват болести, остаряване. Quindi diabete, ipertensione, Да, и диабети започват да излизат и Alzheimer, Алцхаймер, болестта, която е на този век. tutte patologie si chiamano neurodegenerative, un motivo ci sarà. Невродегенеративни. Започват тези болести. Un motivo c'è. И защо започват? Има защо. Se io invece mi riprendo in mano la mia salute, Ако аз си взема в ръцете моето здраве, questo può accadere invece di a 60 anni, a 100, oppure non mi accade più. и това устаряване, болестите може да се случат не на 60, защото аз съм си взел здравето в ръцете, може да се случи на 100 години, но може въобще да не се случи. Ricordiamoci che noi siamo responsabili di noi stessi. Ние сме Chi ti си... ama di più se non te stesso? Никой не ни обича повече от нас. Ние трябва да се грижим за нас. Ние да се обичаме. Ha detto già Einstein nel 1900. Айнщайн е казал, всичко е енергия E questo è tutto quello che esiste. това е всичко, което съществува. Allora, se ci sono domande, se no adesso facciamo vedere quello. Имате ли въпроси? No? Tutto a posto? Sono brava allora. Добре, значи ви обясних добре. Quindi la salute dipende dall'alimentazione, quello che Ето, abbiamo нашето detto. 100% здраве зависи от това какво се храним. Nutrimento anche emozionale, nutrimento anche dell'anima, non è soltanto l'alimentazione. Когато говорим за нашето добро хранене, ние не говорим само за това, което едем и слагаме в устата. Ние говорим за храненето от нашите емоции, от смях, от всичките добри неща, които се случват около нас. Това е наша храна. От движението, Dal movimento, perché senza movimento защото без движение non accade tutto quello che deve не може accadere, да се случи всичко това, което трябва да се случи. e dalla rigenerazione cellulare. Questa è la Регенерацията на principale. нашето тяло. Там вече влизаме в квантовата енергия. Adesso vi presento
la tecnologia Сега искам да ви покажа технологията, заради която съм тук специално. che si chiama Selvital Home Care. И се казва Cellvital. От английски може би си го превежда, че е Home Care за домашно употреба. Да, употреба. Perché il professore, visto che è una persona molto buona, lui ha inventato naturalmente le tecnologie per gli studi medici, le cliniche. Доктора, който е измислил всичко това, в началото е създал апарати, които работят в болниците. Но понеже е много добър, си е дал сметка, че хората, които са вкъщи, не всеки път могат да ходят до болницата, е създал този уред за домашна употреба. E visto che lui l'ha utilizzato su di sé e ha avuto ottimi risultati, ha pensato che anche le persone di casa devono utilizzare questa И понеже първият човек, който tecnologia. е пробвал върху себе си всичко това, видява, че действа добре и искал и хората вкъщи да са добре. Lui ha visto come funzionava la cellula, Видява и как работи клетката. ha visto che gli effetti biologici sul sangue, questo Това sono са globuli клетки- rossi, това са червени глобули, клетки, които преди да започнеш да лежиш, да правиш терапията, как са слепени и фактически много трудно. più fluido, il sangue è più fluido. Да, кръвта ни е по-лепкава, по-твърда, не е в нормално състояние кръвта. Това е първата картинка. Втората картинка вече след като си лежал на уреда 2 минути, 5 минути, 8 минути, нали, как започва клетката да действа. Разлепя се, става по-течна кръвта ни. Помагайте. Структурата се променя. Да. Не структурата, А просто след това се dice la struttura che si cambia, no? Non cambia la struttura che Si distaccano, non si aggregano, non c'è aggregazione. не delle са cellule. не са залепени една за друга, разделят се. Il sangue è più fluido. И нашата кръв става по-течна. Ti sembra che cambia, ma qua sono tutte aggregate. Тук C'è са всички un'aggregazione. залепени. Тук са всички залепени червени глобули. А там е всичко отлепено. E quando c'è questo ci sono malattie, Когато сме в такова a livello състояние, има болест circolatorio. в кръвоносната ни система. Mentre il sangue che diventa più fluido, c'è migliore circolazione. Когато кръвта ни е по-течна, тогава има добро кръвообращение и всичко е наред. Questo l'abbiamo detto prima. Quindi è il modo più semplice questo per far attivare le cellule. Това е най-лесният вариант да накараме нашите клетки да вибрират, да работят както трябва. Да ги активираме, да са в действие. Questo è l'unità completa Това е всичко, което виждате, всички комплекта, който е за домашно употреба. dove c'è il tappeto lungo, Имате il дълго computer матраче с компютъра e quello più piccolo. и по-малкото матраче за... Sono questi. Да, ето ги първите три. Това е комплекта. Poi qui ci sono degli accessori. Тук са други аксесуари, като химикала. Questa lo vediamo pure dopo. Ok, andiamo avanti. Per altre patologie. За различни други болести говорим вече с химикалата. Che cosa fa questa tecnologia? Какво прави тази технология? Attiva il metabolismo, Събужда метаболизма, активира го. è un'ottima attivazione per l'osteoporosi Много добре действа на остеопорозата e per la frattura и даже когато има счупвания. e per la circolazione del sangue, come abbiamo detto И prima. за кръвообращението, което говорихме преди малко. Molte malattie croniche, diabete, ipertensione, Много problema della хронични, tiroide, много хронични болести могат да се è buono да per ликуваме, dare ако лежим на energia Дава ни енергия. per la giornata, quando uno si sente stanco, Когато non се ce la си fa, oppure ha изморен, patologie importanti, или имаш някаква патология по-различна, някаква болест по-тежка. anche per il sonno, И за съня много добре действа. per le prestazioni sportive. И за този, който е спортист, може да работи, да спортува по-добре. Quindi questi campi magnetici attivano la normale vitalità del corpo. Всички тези магнитни полета, това магнитно поле активира нашето тяло да работи както трябва. È una procedura biofisica. И това е една процедура биофизична.
не E говорим за quindi нищо. riequilibra l'impostazione metabolica del corpo. И това значи да направим метаболизма да ни е в добро състояние в организма. Anche perché se non c'è movimento a livello esterno del nostro corpo, quando noi facciamo attività fisica ci sentiamo meglio, no? Когато ние спортуваме, се чувстваме по-добре. Figurati tutte le cellule dentro. Представете си нашите клетки, ако не се Se движат, noi как са stiamo зле. fermi e dentro è tutto fermo, noi siamo morti. Ние ако не се движим и в нашето тяло всичко е Anche se, ti sei неподвижно, ние умираме. anche se ti sei fratturato un piede e stai immobile a casa, dentro le cellule si muovono, devi vivere, Даже да batte си il чупите cuore. крак и да сте легнали вкъщи, да стоите легнали заради Функциона кръга, tutto. в тялото всичко вибрира, всичко се движи. Anche Така se или non иначе. siamo fermi. И даже ние да сме легнали на леглото, нашето тяло се движи. Вътре Figurati нещата се quando ci движат. muoviamo. И представете си, ако започнем да И questo спортуваме, fa колко добре се чувстваме. vitalità. Questo è l'uomo e questo col cuscino grande si fa su tutto il corpo, Значи матрачето голямото е за цялото quello тяло, piccolo ама si può нищото е mettere nei за piedi. определени части. На краката може да се сложи, който работи в офис. Si mette per terra, ci metti i piedi, la schiena, Може да се слага на кръста, който работи в офис. sempre collegato al computer, Винаги трябва да е свързано към компютъра, много ясно. la spalla, Може и на раменете да си го сложите. la cervicale, И на врата, обикновено болките, които... sempre a letto o seduta. Винаги или седнал, или в леглото. Poi abbiamo fatto dei lavori importanti anche al Policlinico Umberto I. Имахме големи ангажименти, направихме много добра работа и в поликлиниката Умберто 1 в Рим. Con questa, la cuffia che oggi non ce С l'abbiamo. тези слушалки, които в момента ги няма, Ad otorinolaringoiatria, al reparto di otorinolaringoiatria, в отделението, Оторино. да, отделението за уши, нос, гърло. per gli acufeni. Да, за тези, които имаха шум в ушите. Neanche i professori che hanno portato avanti questa ricerca per un anno, perché non ci credevano. Даже тези професори, които една година изследваха и изучаваха този уред, не вярваха, че ще има резултати. Perché non solo l'acufene è diminuito, ma molti pazienti hanno recuperato l'udito. Защото не само тази болест са спряли на нивото, каквото е, но много хора са започнали да чуват. E hanno fatto un lavoro scientifico. И затова са написали вече цялата работа е написана научна работа има по този въпрос написана. Con gli occhiali, Казана. Sì, С sono очилата, които са тук в момента. ma Да. È desiderato. spesso non l'abbiamo utilizzata a studio da noi. Io dirigo un centro polispecialistico a Аз Roma, работя в един център с много специалности, полиспециалисти. dove siamo in 14, И сме 14 доктора вътре. tutti specialisti, quasi tutti dei policlinici vari che ci sono a Roma. И всички са специалисти в различни поликлиники в цял Рим. Il nostro oculista è del Gemelli, И нашия доктор, който е при нас, очния лекар, той е в Джемели, в Рим. E noi abbiamo много важно. Gemelli di Roma. E Джемели. noi abbiamo aiutato delle persone che avevano per esempio una retinopatia pigmentosa, la peggiore in assoluto. И сме помагали на пациенти, които са имали тази ретинопатия пигментоза. Retro di 25. Кокоша слепота. Кокоша слепота. Glaucoma, И нерва атрофира. sì, Lei dice che hanno aiutato, Sì. казва, че са помогнали на такива пациенти anche con glaucoma, и с глаукома са помогнали на facendo questa Само правейки този вид терапия, con gli occhi chiusi, с затворени очи се прави, si può fare tutti i giorni всеки ден може да стоите с per очилата. evitare di avere ancora difficoltà ulteriori con queste patologie che già sono abbastanza gravi. E noi ci siamo riusciti. Noi siamo Anche perché l'oculista è testone e io pure. Защото очният лекар, който е при нас в нашия център, е много твърд, много иска да получи резултат. И той настоява и сме имали добри резултати с много пациенти. Както казва, и аз съм така твърда, искам да имам резултати, но оставам нещата на нас.
на съдбата. Non ci credevamo nemmeno noi. И ние не вярвахме в началото за много неща, че ще успеем да помогнем на хората. Ok. Poi c'è quest'altro accessorio che sembra una penna, Ето това другото е химикалката. dove tutta la potenza del computer esce da qui. И цялата енергия на компютъра, цялата сила от компютъра излиза от тази точка. Il professore l'ha ideata per i denti. Професор, когато го е създал, е мислил за зъбите, за болки в зъбите. Per la retrazione della gengiva, soprattutto quando è diabetico oppure ha i problemi importanti ai denti. За повечето случаи, когато венеца се дърпа нагоре, нали, с годините, Донтоза, да, той за това го е измислил, нали, с Poi тази ti цел. faccio vedere la foto di una persona che... После ще ви покажа снимка при такива проблеми за зъбите. E si possono fare anche sui punti dell'agopuntura, Може да се слага на точки на per chi è bravo a fare queste cose. който знае да работи с игли, може с това Anche, да пробва. anche per la sinusite И за синузит помага. e per il mal di testa quando è localizzato su queste zone. И когато имате главоболие, което започва от челото и от предната част на лицето. Perché è sul punto, è localizzata, quindi Защо? fa ancora più forte. più Защото strong. тази химикалка, този химикал, да наречем, дава цялата енергия, цялата сила от компютъра точно на една точка. Не е като на трака за цялото тяло. И тук вече говорим, да, за съжаление, моята баба преди няколко дена на 87 години падна, цялата шита тук отпред. С химикалката минахме по раната, по шеловите. Сега още рано седмица е минало само, да видим за колко време ще възстановим. Ok. Adesso se vogliono fare domande, se no vi faccio vedere le immagini delle persone. Сега, ако имате въпроси, може да ми зададете, ако не мога да ви покажа други снимки, които сме ликували хора и резултатите какви са.